На две места в завода са изградени кабинети, лото ги наричаме ние. В тези помещения са направени матрици на производствения процес с тагове или номера на всяко съоръжение. Когато трябва да бъде изключено едно съоръжение, по реда на матрицата се проверяват кои още съоръжения трябва да бъдат изключени и обезопасени. Освен електрическото изключване, се обезопасяват и всички други източници на енергия, които могат да бъдат въздух, вода, налягане, някакви устройства за механична енергия, които могат да предизвикат нараняване. Всички съоръжения се заключват, като имаме различни заключващи устройства. Ключовете от съоръженията се съхраняват в жълтите кутии, вие ги виждате отворени наряди, като отдолу на кутията се поставят катинарите на длъжностните лица, които ще работят по това съоръжение. По този начин ние осигуряваме персоналната безопасност на всеки работник и служител и на работници и служители от фирми-контрактори или на външни фирми.